Здравейте, драги зрители, аз съм Боши Бек, това ще е трети епизод от Survival Minecraft. Тук, ако спомняте в миналия епизод, ви казах, че ще построя къща. Ето я, между другото, тук ми честа с... Чакай. Три айрон. И имаме ферма за овци. Една малка овца. Другите... тия. Имаме ферма за дървета, която току-що порасна. И мини фермичка, тук още една ферма. И купища овце и прасета, на където ви дойде къва. Днес в този епизод ще копаем за Diamonds. Но преди това трябва да направим тези стълби, понеже мързима изобщо се катера по камък. За това ще ги построим. Какво ще се прави? И без това няма какво... всъщност не. Да. Чакайте, че се замислих малко. Така. Какво ти е? Да, той много. Еми... Чакайте, нямаме ли някаква стара кирка, имам. Влязата ще се я пазим за тия. За дъма, тая пък ще я ползвам за стълбите. Започва голямото копаене и ни ми го пуска. Твоята мъша глупава. Така. Изглежда, че Майнкрафта ми излага и то много яко. Затова малко ще и гадно така да копаем изведнъж. Малко наистина ще и тъпо. Да, тук дали не ми се зачитат, че съм ги изкопал. Ги. Ето бахмо шиваната работа. Еми, тъжи. Не ме интересува. Пак какво ще ми става. Добре, копая го и то не ми го пуска. Смятайте ти, какъв трябва съм. Трябва съм някакъв циганин идиот. Ого, ще следва още ми. Дайте за сега. Лага. Има. Карай. Аре, махни са твоята. Бах ти работата, честно хора. Не знам как ще оцелия в той. Ама твоята кожа под ножа ще и ми излага още по-добре. Еми да запълним тия въшливи дупки, че ме дразнат. Еми ето! Така смятам да бъде аз за в бъдеще. На кой ниво сме сега, само да погледнем. Ти от ли си, бе? Ти от ли си още 50 нива. Още 50 нива да копая. Ти болен ли си? 50 нива, цели 50 нива да копая. Абе, я бягай от тук. Трябва по-добре да отивам да копая. Също това ще направим. Опа, извините. Upsi, 17-то, 16-то, 15-то, 13-то. Ето го на 11-то. Еми, време е да разцъквам и. И... също така направихме и това. Тук едно малко разкопаване. Открихме и редстон, който сега ще го изкопаем. Който редстон много ще ми трябва за бъдеще, защото... баш майстор на... Баш супер майстор на редстон съм, ама... Може да се каже, че съм нещо такова. Сети са, още редстон. Сега ако имам пещера, направо ще изкефа. Няма пещера. Още редстон. Кой да знае? Тая мина е много плодородна. Аре, бе! това...
Така, изкопахме го. Малко ще ми лагва този епизод. Това ще. Да продължим. Не, той наистина не може да се търпи. Между епизодите ще се опитам да го правя той мазен лак. Айран. Разположен като по цигански начин. Така. Да го изкопаем. Тоя шибан айран ще го чупа нилата кожа по ножа. Продължаваме, както винаги, да се мъчим с тоя изненадващо се появяващ Cobblestone. Може да не се намеря дъма. Опа. Трябваше да си направим торчи. Та-да! Айде да продължим глупавата мина, че манера той. Да, Редстоун! Уху, бах ти кефа! Чакайте да го направим като хората. Да си скопаем редстоунчето. Не знам, да се надяваме, може да намерим и някоя пещера. Ако не, ще ходя на път. Добре, отиваме на пътешествие. На къде беше, че аз се изгубих изцяло в мината. Та е мъжна мина. Пет айрон. Их си направи едни бутуши. Мазня лак. Хора, извинявайте, че така гадно. Няма да продължи дълго. Ще опитам там, ще направя някой. Ще разбазикам някои настройки и ще се оправи. Ако не, ако мислите, че знаете от какво да ми кажете, не е проблем. Даже много ви се моля. Защото аз дори не мога да разбера. Но най-накрая свърши лага. И си открих пещера. Слава! Хора, открихме пещера, слава, и ми се бъгват чанковити и е много яко. Бъгват ми се чанковити и виждам това, пещерата. Тая яка пещера. Пещери! Така. Ще трябва да намерим тая пещера и да я разкопаем. Значи не е надалече. Аре бъгнем, да ми се бъгнат чанговите. Я. Чакай, бъгнаха ли са? Ой. Така, мисля, че оцелихме мината. Тя е май някъде тук под вода. Така че да си оставим това тук и да се връщаме в каштурката, защото няма да имаме време да изследваме тая мина пак казвам, между епизодите ще разкопая тази дупка, но няма да я разследвам без вас, защото вие сте ми фенови и ви съм страшно, не сте ми гледа. Може и някой да не сте ми гледа клиповете, ама ще ги гледате. Така че тези по-известници, където ми викат, виж са, но бах ти тъпя си. И вие не сте много добри. Ко ме интересува? Той че аз преди няколко месеца почнах да снимам, а ви сте почнали преди 2-3 години. Тяхна си работа. Мен не ме интересува. Пиленци бе. През това време можем да наципим дърва и да... И да оправим къщата, защото вижте на ко прилича. Бах ти, грозната къща за нищо не става. Защото така ще трябва да разширим. Пространството е малко и... Мисля там също запална нещо. Мисля и
цялото, тая ръка цялата да е запълна с дърт. За да му се получи. И намерих една мършева овца, която ще я изям за вечеря. Благодаря, сега ще сготвя. Еми, готово. Имаме си ботуши. Така, драги зрители, се казва. Ботуши. Почти айран сет сме. Да си оставим буквиците. Всъщност да, трябва да си оправим и той. Фермичката. Да я разрушим. Ще си направим на нейно място по-хубава даже. Разрушихме и ни излязоха 11 семена. Еми, да го запълним. Да го запълним, стои. Така, да си го направя, да си го измачкоти, както трябва, защото той ще има сега той гадното мъшъл. Така, готови сме и трябва да намерим място да сложим новата да, ей тук става. Чайте да си хавим меча да изправим той. Да накараме лопатката малко да ни служи. Хора, наистина пак мраза чилаги така, ама тъй ще. Може бъде, ако искате бъдеще, ще се пробвам да оправя този мазен лак. Както казах по-рано, ще разбързикам малко и ще се оправи. Може да изтрия някои глупости, които по случайно съм теглил. Къде ти е? Лопатката. Лопатката. Да, всъщност то нещо като лопатка ето и. Да си засеем глупавите лъжливи семена. Също така ще сложим тук. Това е просто такова. Но ще става. Да. Айде тук става, но ще си нацепим дървата. Няма да има много време да нацепим всичките, че малко по-бързо ще цепа, ако иска. Вай. Да нацепим тия, да нацепим и той дърво, да си оберем той фермата и ще си кажа едно чачо с вас. Нещо май много повече ми лаги, отколкото обикновено, приятели. За бъдеще, да, казвам го за вече, и аз не знам за кой път го казвам, за бъдеще ще оправя този мършав флаг. Така направихме всичко. Така че, благодаря, че гледахте, благодаря за този епизод, аплодирайте се за мен, гледайте, кажете такова, положите коментара за този клип и чао, хо-хо, ябълка, я. И чао.